прекрасен център, бърза контратака на септември. Изглежда в прекрасна позиция Денис Кадир. Призовават феновете Денис да опита директен обстрел, но да не направи. Мартин Кирилов тук пропусна за радост на нашите фенове, които са тук край мен. Денис Кадир сега отново стартира отляво. Отново пробива. Денис Кадир. Продължава напред. Бя Денис да се измъкне. Центрира точно центъра на начин. Румен Николов към Денис Кадир. Денис търси и центрира отново към Кристи. След прекрасен удар на Денис Кадир от границата на наказателното поле, резултата е изравнен 1. Наказателното поле и там Митко Василе. Сега Румен Николов. Румен Николов стреля. Срещата се справи. На Денис Кадир. Виждате от може би 22-3 метра. Лек. Дамян Петров към Владо Мирчев. Владо намира Румен Николов точно в центъра. Румен към Денис Кадир. Денис се опита да стреля. И
десната. Трябва да внимава сега Симеон Иванов. Трябва да внимава. Има жълт картон. Денис Кадир удар. И невероятен удар на Денис Кадир. 1-2. 1-2. Изпълнение на Денис в декабри, Денис Кадир за топката. Единна нула за септември, уважаеми зрители, Денис Кадир с прекрасен удар от пряк свободен. Открива резултата 27-ма минута. 1-0 за отбора на септември. Това е 7-ма минута на срещата. Пряк свободен удар за септември. Денис Кадир за топката. Един на нула за септември, уважаеми зрители. Денис Кадир с прекрасен удар от пряк свободен. Открива резултата 27-ма минута. 1-0 за отбора на септември.